Между другото, замислете се, дори при прегледа на техните спомени дали могат да бъдат в същия вариант, в който се преглеждат, когато дойдат до реалността на деня, в който се случват. Това е причината обикновено хората да забравят, тъй като преживяват толкова много варианти на една и съща ситуация, че е възможно да не са убедени коя е ситуацията и оттам колебанието се наказва с забравяне. Но когато сте сигурни в това, което сте избрали, колебанието не съществува. И винаги един и същи вариант може да бъде преживян по много начини, но няма да се раздели или промени. А това е подсъзнанието, което вие го наричате, и паметта, която всеки един от вас има, но вариантите за този спомен са прекалено много, за да можете да ги инкарнира в съзнанието си. Тоест, изпускаш нещо, видял си го, задължително знаеш как е станало, обаче като не можеш да го заредиш в съзнанието си, ти е нужен някой като него да зареди спомена.